И така, драги зрители, сега ще ви покажа два майстори. Един е гъстия, а другия е редкия. След малко ще видите на вашите екрани гъстия. Ето го и редкия се показва. Ето го на вашите екрани. Така. Рядко ли да бъде или гъсто? Рядко, нали? Добре. Ето е рядката кофа. Ето. Документирано. Ето, рядката заминава нагоре. Така. След малко ще се качим да видим как мажат редкия и гъстия. Сега ще се качим в стълбата. За да видим как мажат редкия и гъстия. Така. Да, ето го и гъстия, който не гъсто от тук, а гъсто от тук. Как е гъстичкото? Добре, нали? Супер! И редкия. Сега ще видим и редкия. Той сега добре ли? Не бе, той сега съм го направил по-рядко. Ма той не е, викам, той е по-добре, нали? Той. Това е редкото. Ето го. Редкия. Разтвор. Малко по-рядко. Значи малко по-редкия и малко по-гъстия. Защото не може да са такова. Това са бъде като сухо, остава сухо. Я усмивка за многомилионната публика. Това е смеса за редкия. Ето. Рядко. Гъсто.
Живко. С тази камера да го бъде сега милиони да си иска. Ти е качва сам по покривите и пущаш бетонобаркачки. Снимам от сумка. Къде ме се глизундриш? До сега са там гони мишките. Голям на халайдя. Ай, лек път. Се обадаш. Дня ти мраз.